Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес сме в Drake Wing и след малко ще преминем и към Drake Moon. Първо тук естествено да си изпомпам всичките точки. Не, базикам се, няма. Тя да кеш аут нам. Така, започваме с залог от 1000. Освен това, пичове, долу, ей тук отстрани ще видите кода, с който може да вземете някакви безплатни коинс. Няма идея колко са. В момента би трябвало да дава повече, понеже доста от вас са го ползвали, така че колкото повече го ползва, толкова повече дава. Бич, спечелихме 2000. Само 2000? Тото това е малко. 2000... Колко бяха? 2 долара ли? Да, толкова някъде. Шит. Значи това са... Да, толкова са. Fuck it. Бум, бурум, бум, бум, бурум, бум. Дай сега набяло. 10 000. Да се таче. Брат, моля ти се. Напълни душата ми с кинти. Мек, мек, мек. Тадам! Този път поне вярвам. Да се надявам. Абе, в момента добре, не съм объркал, не стинивам. Защото веднъж така се бях стреснал, че съм объркал бутона за стрим. Леле! Ма тук беше много близо до зеленото. Зелен имало скоро. 11-13-14, по-скоро обратното. И сега е време за нещо по-ниско. Дай ми бяло! Гласа ми умрял. Лол! Ако бях заложил 20 000 върху това. Или сгуби или спечели. Гледайте, няма на черно! Всичко е на бяло! Нека бъде бяло. Моля ти се. Моля ти се. Ако спечели от един от двата сайта, после ще си изкарам нощче. Брат. Айде де! Само 803 хиляди. И аз съм... 10 хиляди, what the fuck, я пичове си казват, брат, ти какво правиш, бе? Само ме гледат как съм на върха от 10 години и залагам. Започнах с 1000, 2000, 5000, 100 хиляди, бе, 80 хиляди. Аз мога да дабъл на само още веднъж, така че сега трябва. Или сега или после трябва да спечеля, защото не спечеля ли, аз просто съм малко от играта. Е, чакам печалбата. О, да! Оу, да! Ма чакайте, аз нямам никаква печалба почти. Бле, аз съм на нулата. Окей, сега обаче е време за печалба! Давай! Give that money, bitch! Айде, айде, айде! 3, 2, 1. Ако загубя направо, отивам в Drake Moon-а. Бебе, yes! Yes! Айде! Направихме ги 400! Двойно или нищо! Чакайте, това не е двойно или нищо! Аз си... Махнах си печалата. Fuck my life! Добре, давай сега! Давай сега! Печелим, нали? Стискаме палци! Оооо, ЙЕС! ЙЕС! Е, така според, пичове. Стига толкова, да не загубим. Не трябва да бъдем малочни. Трябва винаги да гледам смера пред. Така, сега. Ето тук ще ви сложа кодчето, това е ShadowHex просто. Ако искате, мога да го използвате. Аз имам кейсове, ако някой иска, мога да ги отваря. Your case, what the fuck? Изстрели съм и кейса. Ще плача. Ще направя нов. Така. То са добавили някакви глупави тука. Така. Искам да започна с пика найфс. Искам да ми се падне. Къде си, брат? Къде си, бе? Тука го няма. Не. Няма сме пика найф, тука го няма. Искам да отворя нещо красиво. Я да видим. Знаете ли какво? Дайте да започнем с най-скъпия кейс още в началото. Искам тайгър тут.
Fire Serpent, факт. Колко кинти е това? Бле! Брат, сериозно ли? Е, имам точно защо. Е, не искам толкова бързо да приключвам. Не. Байолет Доплер. Има обаче някакви шитови. Има и пика найф. Чакайте, нека го проме. Давай, брат! Давай! Газ! Това колко е? Yes! Долари 80 напред. Имаме прогрес! Yes! Ей, това трябва да се чува. Медуза! Медуза! Ленд! Бле! Това, кое се може, трябва да е 40, ако е ново. Абе, фил, 10. Еми, ще отворим това. Блюд бун. С нощчетата. Ето го. Ето къде е било. Байонет лор, брат. Падни са. И няма да те продавам. Не! Фак! Борел Форест, брат. Заври си го отзад. Не. Не. Чайте, ще отворим още един такъв. Няма. Беше толкова близо! Rip Dreams! Huntsman, Case Herd. Окей. 78. Брат, имаме още един. Напред! Искам fucking lore! Сафари беше! Не! Имаме още един! Батвейс. Отново ли бе, брат? Защо бе? То трябва да е по-скъп. Ооо, тук имаме печалба. Ма реално сме много навътре. Уинк, уинк. Така. Лорче! Е, fuck it. Айде! Що си прекръстя всички пръсти, бе? Пътни са, бе! Брат. Аз като ми казвам, няма да се откажа! Ще бъде моето, ще ми се падне факания лор! Найт! Това е нощ по... О, 69. Няма да го продам. Си го пазвам нарочно. Така. добре. Да видим сега. Имаме ли по 25? О, имаме. Marvel Fate. Медуза. Марва. Медуза. На! Дръж! Изпомпах си всичко за нула време. Е, така се прави печалба. О, да! Ражби! Изгуби всичко. Лор. Фобос. Брат, имам Фобос. За какво ми е Фобоса? Да, още веднъж. Плиз. Бит Вайпер. Окей. Така. Амено. Дори ме. Защо? Пет 55. Не. Да. Двойно или нищо. Чалба! Окей! Така! Да видим сега обаче... Какво има тук? Думса! Йес! И това какво трябва значи? Мяк! Добре. Завръщаме се оттам, дето дойдохме. С 55 цента в джоба!
Все още сме живи. Борим се до край. Борим се до край. Това колко пре? 4. Едно и пет. Fuck it. Е, вече имам само за един. Брат, пътни ми се пика най, той е 70 долара! Fuck it, не искам да гледам колко пари. Беше шит. Ядим се пък. Ето къде. Winnings. Не, пада си нощето. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да правя още такива видеа, напишете в коментарите и при следващата възможност ще направя. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало и бай-бай!